Жертвите на Първата световна война са 16 милиона. Жертвите на испанския грип в края на войната са между 50 и 100 милиона, около 30% от населението на 2-милиардното тогава световно население. В глобалната трагедия България губи около 40 000 свои сънародници. Първите съобщения за лавината от необясними смъртни случаи идват през пролетта на 1918 година чрез свободните вестници на неутрална Испания. Само през първите 25 седмици от разпространението си испанският грип убива 25 милиона души. След смъртоносните епидемии от холера и тиф, пандемията достига воюваща България през май 1918 година.